Aman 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 aman. Raftur.bg. Ladies and gentlemen, this is Kawałeczek. Твой приятел ти е огледалото, а пък първи братовчет парите ми. Не мога да повярвам колко си красива, миличка, само да ми паднеш в ръчичките. Ако те направя моята първа дама, трябва да си майстор на игричките. Искам те да бягам, но без теб не лягам, търся те, да ме вкараш в твоите игри. Грешка няма, чух, че ти си номер едно. Всичките по тебе полудяли. Искаш да се будиш